Здравейте, аз съм Васета БГ и сега играем Happy Wheels. Както казах в миналия епизод, аз мога да снимам само по 10 минути, защото съм с Bandicam Free. И не мога да снимам по-дълго от 10 минути. Аз лично имам огромно желание да снимам на каквито идеи повече от 10 минути, но до сега ще сме така. Брос Levels, рейтинг. Не сега. Това го играхме в миналия епизод, между другото, затова New West с най-новите. Ето това, Jetpack Fun. Ами ще се казва Jetpack Fun, аз предполагам, че това трябва да е. Мага, той е закачен. Хубаво. Хайде, дядка. Аз съм Justin Bieber. Аз съм окей. Yes. Аз съм Crazy Hacker XD. Гаджи, не съм. Crazy Hacker. Окей, сега започваме от първото ниво. Това не е първото ниво. Не знам как да направя играта на голям екран, да не би да е Settings. Окей, първото. Вида, мое преди така. Вида. Muerte. Vida. Muerte. Vida. Oh my god! Foi adski tăcă vida muerte. Okay, rage. Rage. Rage, tăcă разбира се Indiana Jones. Определено не е за Индиана Джонс, а за Good luck! Какъв good luck е? Какъв късмет ми трябва на меню е? Тати, може ли днеска да не умирам? Не си е. Гад, скапаното котио. Yes! Ама. Ужас. Нямам се джетства. Ето пък всички пък. Не, издяга кой да знае, че сега на рандом. Deadfall easy. Що не easy, иначе е за мен. Какъв е смисъл това? Окей. Този клип ще е адски кратък, но наистина около 5-6 минути ще... Не искам, нямам време. Много бързо ми. Аз съм Мага, това вече го минало на къщета. Сега още 2 нива. Preparing 1000 $. Окей, това е едното. Не знам какво има толкова трудно. На тези нива какво има толкова трудно. Чай ще разтърна, защото забих. Още едно. И това ще е за епизода. Благодаря, че гледахте.
Извинявам се, че е толкова кратък, но нямам избор да снимам. Всъщност, добре. Не мога. Добре, извинявам се, че е толкова дълъг отново. Това беше от мен. Аз бях Васето БГ и чао!